Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и с коментари до 20 часа. Каква ирония на съдбата? Европейският консорциум за ракетни изстрелвания Ариан Груп и Европейската космическа агенция подписаха вчера споразумение за мисия до Луната. Полетите трябва да започнат до 2025 година, като целта е да бъде създадено лунно селище. Там ще бъдат преместени астронавтите от сегашната Международна космическа станция, като освен изследвания на Луната ще бъде осигурен добив на ценни суровини от лунната повърхност. На фона на тази важна европейска световна научна новина е интересно да бъде коментирано знак за какво е този космически поглед на двете софийски учителки, както и да ги наречем ретроградните или схоластични реакции на този лунен скандал. Дали това е точно определение, господин Джасим, схоластични ретроградни добър реакции? Добър вечер. А за схоластични и ретроградни със сигурност, но по-скоро ми се струва, че не толкова реакциите бяха такива, колкото начинът, по който се поглежда от страна на учителките на една такава тема, но ще си говорим за това. А беше ли интересна и част от родителската реакция в този случай? Ами, до голяма степен, да, те много хора реагираха, някои дори и свръх реагираха. Аз не мисля, както че се е случило нещо чак толкова страшно, но не е имало важно и затова е добре да го коментираме. Мой гост е учителят и историка Емил Джасим. С него имаме повод и за друг коментар и сравнение на България с Европа. Днес Ангела Меркел и Емануел Макрон подновиха договора за приятелство, който е подписан през далечната 1963 година от Дегол и от Аденауер. Повече отбрана се предвижда, повече икономика в двустранните отношения, повече сътрудничество в научната сфера, но особено любопитно е, тъй като говорим с Джасим за реакциите в обществото, че веднага бяха пуснати фалшиви твърдения по този подновен договор. Тези твърдения бяха подхванати от крайно дясната популистка Марин Ле Пен. Например, се твърди, че Франция щяла да отстъпи постоянното си място в Съвета за сигурност на ООН или пък дори територии на Германия. Но това е, винаги се случва така. А иначе българските националисти като Каракачанов предпочитат да не коментират факта, че утре Еврокомисията ще излезе с остро предупреждение към България, че продава български паспорти и гражданство. Каракачанов днес предпочете да говори, че за да се задържи във властта, щял да се бори срещу циганизацията в България. Всъщност, погледнато от Брюксел, проблемът с българските паспорти и гражданство, които се подават и осигуряват достъп до Европа, е точно циганизация на Европа. Може и да звучи фантастично, но има много просто обяснение на това, което ще чуете. В България, знаете, повишаването на цените на електроенергията взриви недоволството на бизнеса. Притесненията вече се принасят и сред битовите потребители на така нареченият регулиран пазар. В същото време, както след секунди ще ни разкаже пряко от Алфен на Рейн в Холандия Даниела Горчева, тамошното електро- и газоразпределително дружество връща 1000 евро на нейното семейство в годишната изравнителна сметка, защото върху, виждате на тези кадри, върху покрива на къщата са монтирани слънчеви панели за производство на ток. Почти както е направил професор Евгений Дайнов в Миндия, но за разлика от Холандия, в слънчева България явно никой не иска да направи по-богати или независими потребителите. Важното е, че напълно законно и морално тецовете носят печалби от милиони левове за политици. Тец Варна със студения си резерв за Ахмед Доган, а тец Бобов дол за Христо Ковачки. Всичко това обаче не притеснява българските патриоти. От важните световни теми следя как става и как се развива разследването на специалния прокурор Мълър. То напредва бавно, но неумолимо, като създава все повече неприятности на американския президент. Бившият адвокат на Тръмп Рудолф Джулиани заяви, че преговорите, забележете, за строителството на Тръмп Тауър в Москва са продължили почти до края на предизборната кампания в края на октомври 2016. Има ли нещо, с което Путин държи Тръмп? Никога не съм работил за руснаците, казва президентът, с което поставя американците пред една ужасна дилема. Или Тръмп лъже, или ФБР и ЦРУ са под властта на демократите.
За това говорих в денят в 13 с Елена Попдоторова, бившата посланничка на България в Съединените щати. Тя каза важни неща, освен за тази история, за шансовете на преговорите за купуване за България на самолети F-16, за санкциите срещу фирми по евентуално европейско продължение на Турски поток, както и за процедурата на Цветан Василев срещу Делян Пеевски и Сотир Цацаров по закона Магнитски 2. Ще чуете отново Попдоторова. А освен това, нали не си мислите, че сагата Брекзит завършва. Продължението е сигурно до 29 марта и след това явно министър-председателката Тереза Мей тупа топката, защото вчера тя беси депутатите, обявявайки, че план Б е да няма план Б. Големият въпрос отвъд търсенето на компромис за ирландската граница е дали Мей не цели именно това, да докара всички в британския парламент на ръба на истерията, на нервната криза. По този тема ще чуете Мария Спирова от Лондон. Две думи за времето сега на фона на нощното пристанище в Берген, Норвегия, където превалява слабо. Тази нощ температурите ще бъдат до минус 2 градуса. В северозападна България ще вали дъжд и сняг, в останалите райони на страната предимно дъжд. Обилно ще вали в Родопите и в Рила. Минималните температури тази нощ между минус 1 и 4 градуса, максималните между 6 и 11, като в северозападна България ще бъдат между 2 и 5 градуса през нощта. Срещу четвъртък валежите ще продължат. Сега довиждане на Норвегия. Връщаме се в София. Ето какво е състоянието на чистотата на въздуха в София. На живо от сайта airsofia.info. Вятърът нямаше сняг, но вятърът най-вече леко прочисти въздухът. Колко голям е проблемът с замърсяването в България, показва и това, че снощи германо-френската обществена телевизия Арте излъчи едночасов филм под многозначителното заглавие. Чуйте: София, която кашля от старите германски дизели.